Сега се вижда, че в момента не работи мелницата, не работи вентилатора. Включват вентилатора на мелницата. Ето го, където е включен вентилатора, и тръбата. Тръбата я проследявам. Свалена е тръбата и е тук долу на земята. Защото горе към циклона не работи въобще. Сега от тук едва се чувства някакъв въздух да сдуха на ръката ми. Така, с лопатата Евгений ще сложи една лопата с търготини на входа на чуковата мелница. Ето. Посипва с търготините на входа на чуковата мелница през ревизионния отвор. Проследяваме дали излиза нещо от тръбата. От тръбата абсолютно нищо не излиза. Иштван даже се включва в работата и дръпва тръбата. Ето. Търготините започват да летат и оттам всичко отлита вече. В момента, в който сложи тръбата, всичко спира. Айде.